въпреки някои предположения, че банките печелят все повече от такси, нетният лихвен доход остава основният двигател на печалбите. Водачът подреждането по този показател реализира за 9 месеца на годината впечатляващите 963 милиона лева, цели 23% от общия нетен лихвен доход на сектора. Една дама от менеджерския екип на тази кредитна институция казва в едно интервю: работният ми път е бил по-скоро еволюционен, отколкото революционен. И никога не съм имала за цел да бъда менеджер, но всичко се получи естествено на малки стъпки. Работя добре с хора, а според мен това е основната роля на ръководителя. Тези думи до голяма степен обясняват защо въпросната банка има над 2 милиона и 600 хиляди клиенти. Наградата ще бъде връчена и ще поканя тук на сцената негово превъзходителство Йоси Леви Сфари, посланник на Израел в България. Заповядайте, ваше превъзходителство. Good evening, Madam Vice President Ilya, dear friends. I'm honored and excited to be here tonight and to present the second prize of Banker. But before doing it, I want to say one thing. When I came here 2 years ago, the Bulgarian government set a goal to be part of Schengen, to get into the Eurozone, and to join the OECD. One goal was achieved, the second will be achieved, and for the third one, Israel, as member of the OECD, will support Bulgaria to be and to join this organization. I want to congratulate you because you, the ones who are dealing with banking, is crucial for the process that you are passing through, and we are watching you with great admiration, and we wish you full success. You need to translate. Bit of well, for the record-breaking achievements in net interest income, Banker presents the Banker of the Year award to Dorotea Nikolova, member of the management board of the executive director of DSK Bank. Please. Will come in. Намери своя път. Една снимка точно така с наградата за фотографиите. Да, за поколенията. Погледнете към тях. Аплодисменти! И очакваме няколко думи да кажете, може и на български. Аз не съм очаквала такова признание. Тук има много интелигентни, способни и големи професионалисти. Искам да благодаря на целия екип на Банка ДСК и на организаторите на това прекрасно събитие, което събира професионалисти
вече толкова десетилетия. Поздравление на всички за банкерския празник. Благодаря. Аплодисменти за прекрасните думи